посока на движението. Забранени удари в шофьорската врата, там където са стикерите 20 години Ненев и Калело, вашата боя. При нарочен или неволен удар в тези две зони, пилотът веднага бива дисквалифициран, неговото участие се преустановява. 6 автомобила, след като отпаднат 3, тези, които още са в движение, излизат, за да се подготвят за финала, а отпадналите остават на трасето, за да пречат на всички останали. Така за финала ще се натрупат поне 6 или 7 автомобила, които ще бъдат пречещи. Още веднъж се на вниманието на участниците, посока на движение само в кръг около зеления пикап. Ще ви помоля да правите по-вътрешни обиколки, няма защо да обикаляте близо до публиката, ще ги напрашите излишно.